Здравейте и добре дошли в поредното Green видео, в поредното ми видео. В днешното видео, както вече сте разбрали от заглавието, ще тестваме китайски продукти. Точно така, от сайта Focallure, не знам дали ви е известна тази марка, се свързаха с мен и ми предложиха да ми изпратят техни продукти. Честно казано, след като прочетох първият им имейл, не им върнах отговор. Просто прецених, че нямам интерес към техните продукти, че не желая да заснема такова видео, не желая да ги тествам и така нататък. Някакси винаги, когато чуем китайски продукт, голяма част от хората го свързваме с ниско качество, което не винаги е така, но в дадената ситуация и аз реагирах по този начин. Но 2 дена след първия имейл те отново ми писаха, някакси настояха да ми изпратят продуктите и аз се съгласих. Някои от вас са ми споделяли, че използват китайски продукти, използват продукти от левчетата. За продуктите от левчетата, честно казано, не ви препоръчвам да използвате, защото масово се предлагат продукти, които са реплика на висок клас продукти, нямат точно описан състав и могат да бъдат наистина много вредни за вашата кожа. Поне аз не бих направила такова видео, не бих тествала подобни продукти и не бих използвала подобни продукти. Нека сега вече да преминем и към продуктите. Марката Focallure е китайска марка, но тази марка не произвежда реплики, просто си произвежда техни си продукти. Даже мисля, че в Китай се водят висок клас, не съм сигурна, не искам да ви подвеждам, но всъщност продуктите са на една много достъпна цена. Това, което много ме разочарова, честно ви казвам, е, че продуктите пристигнаха след 2 месеца и нещо, което дори и за продукти, които пристигат от Китай, е наистина огромен срок и не знам дали си заслужава. Сега ще ги тестваме, ще видим. Трябва да са уау, просто за да чакам толкова дълго време някаква поръчка от Китай, защото в дрогериите се предлагат много качествени продукти и не знам наистина дали си заслужава. Сега ще разберем, ще ви ги покажа набързо, ще направим някакви слочове и ще ги нанеса върху лицето си. Те не са за цялостен грим, затова вече съм си пооформила веждите и съм си сложила фондютен, но да, сега ще ви покажа продуктите. Първото нещо, което ще ви покажа, е тяхната палитра. Направи ми добро впечатление, че бяха много добре опаковани. Гледах между другото ревюта преди да получа продуктите и хората са доволни. Някои от техните палитри обаче много наподобяват тези на Huda. Добре, много трудно се вадят от кутиите си. Така изглежда палитрата, тя е картонена. Наистина палитрата изглежда добре. Сега ще ви покажа отвътре. Има си огледалце. Добре, ето я така. Ето я палитрата. Сега ще ви направя няколко слочове. След това ще заснема и близки кадри, за да видите отблизо. Нека да слочнем ето тези блестящи цветове. Между другото, на допир са като кремообразни. Добре, пигментацията е добре. Къде да... Ето тук ще направя слоч. Вижте. Наистина много добра пигментация. Този цвят ме очарова. Нека да си вземем и кой цвят да си вземем. Ще си взема от ето този цвят тук. Нека да проверим и него и той изглежда доста добре. Ще видим после и върху клепачите. Ето така изглежда. И ще направим още един слоч на трети цвят. Нека да е матов. Ето този червени. Много харесва между другото оранжеви и червени цветове. Ето така. Нека да видим. Как ми скърца стола. Ето го и червения цвят и той, между другото, не е толкова зле. Ще видим, сега ще ги тестваме как се приливат. Значи палитрата съдържа 2, 4, 6, 8, 10 матови цвята, 2, 4, 6, 8 блестящи. Добре, нека да преминем и към останалите продукти. Както казах, ще ви прекача близки кадри, за да видите всички цветове слочнати. Следващия продукт, който са ми изпратили, по този начин изглежда. Отново има много приятна опаковка. Така. Вадим го. Sculpt Glow Focallure. Ето я палитрата. Красива палитра. И вътре има пудра, както и контуриращ продукт. Ето ги. Когато ги получих, побързах да отворя пратката. Пак казвам, не съм ги докосвала тези продукти, но ми беше доста интересно да ги помириша. Ухаят приятно продуктите. Така, и последните 2 продукта, т.е. имаме палитра за лице, палитра за очи и 2 червила, които мисля, че и двете са матови. Нека видим. И двете червила са матови. Ето така изглеждат кутийките. Ето тук са цветовете им. Едното е в цвят 01, другото в цвят 06. Това червеното много ми хареса, много приятен цвят е. Секунда. Ето го. Тук си пише Focallure. Няма да правя слочове, защото после направо ще тестваме и двете червила. Ще видим
как ще се представят те. И другото червило в цвят 06. Сега ще ви го покажа. Ето така изглежда то, което е телесен цвят червил, но ми се струва прекалено светло за мен и най-вероятно няма да стои добре на цвета на кожата ми. Но да, ще проверим след малко. Сега си слагам лепките на очите и преминаваме към палитрата. Сложих си лепенките, сложих си база, запечатах я и сега се чудя към кой цвят да премина и какъв грим днес да направя. Добре, ще започна с ето този тук оранжев цвят и ще видим какво ще стане. Цветовете се прашат, имайте го в предвид, не знам дали се вижда на камера. Ще изтопам малко четката. Нека да видим. Слагам си още малко цвят, за да го засиля и да видим. Цвета се прелива много добре. Има палитри, които някакси когато ги преливате и самият цвят стои на петна, но този се прелива добре, доста лесно. И е доста пигментиран. Вие сами можете да видите всъщност. Така, слагаме и на другото око. Това, което забелязвам е, че цвета на очите ми изглежда по-скоро като този цвят, отколкото като този някакси малко по-тъмен или не знам дали си въобразявам. Сега всъщност ще преминем и към ето този цвят, който е малко по-тъмно оранжево, поне според мен. И ще го нанеса, ще се опитам да го нанеса в сгъвката на окото. Ето тук. Може би трябваше да съобразя самите цветове с червилата, които после ще нанеса. Но няма нищо. Със същата четка сега ще си взема отново от светлото оранжево и ще го нанеса ето тук. Някакси за да прелея цветовете. Ето така. След като сме нанесли оранжевите цветове, ще преминем към ето това тъмно кафяво и ще го нанеса в края на окото. И от сега започвам да се чудя кой ще е блестящия цвят, който ще нанеса накрая. Идея си нямам, но нека видим. Този цвят нещо липсва като че ли. Да, от сега мога да ви кажа със сигурност, че цветовете, които виждате по този начин в палитрата, много не отговарят цветовете, които всъщност са на клепача, защото това на мен поне ми изглежда като тъмно, червено, лилаво, а на окото ми някакси, не знам, не си личи точно какво е. Но няма нищо. Слагаме от него. Мисля, че е време вече да преминем и към блестящия цвят, но наистина се колебая кой да бъде той и кой би си отивал с тези цветове на очите ми. Може би Rose Gold, не съм сигурна. Ето тук. Нека да пробваме. Ще нанеса от него. Ето така. Направо с пръст нанасям върху целият клепач. Това, което мога да ви кажа на 100% е, че блестящите цветове просто са уникални. Буквално са като глитери, като брокати. Много са красиви и са много пигментирани. Слагаме на другото око. Може би ако бях избрала малко по-светло розовия цвят, щеше да стои по-добре, но мисля, че така се получи добре. Ще се радвам да ми споделите дали вие сте тествали някакви продукти на тази марка, какво е вашето мнение. Сега ще си взема от, само да си изпърша пръщчето, ще си взема от най-светлия цвят, който е в палитрата и ще го нанеса във вътрешния ъгъл на окото. Този блестящ цвят взимам с котрето и нанасям. Нека да видим вече какво сме и сътворили. Ето така. Ами да ви кажа, аз съм доста доволна от грима, който направих. Сега ето тук отдолу ще си сложа от всички матови цветове, които нанесох отгоре на клепача. Направо ще го направя извън кадър, за да не ви отекчавам прекалено много и се връщам обратно при вас. Сложих си цвят на долния клепач, сложих си малко коректор и спирала.
Искам съвсем искрено да ви кажа, че палитрата е мега добра. Мисля, че сами вие може да го видите. Не го казвам, защото това е пиар пратка в никакъв случай. Просто сенките се преляха изключително лесно. Много са пигментирани. Наистина много ми харесва палитрата и си връщам думите назад. Бих чакала 2 месеца за тази палитра. Сега това, което забелязах е, че тази палитра е с контуриращ продукт и с хайлайтър. Няма пудър, затова набързо ще нанеса пудра на цялото лице. Ето така. И ще контурираме лицето, ще нанесем и червилата, ще ги тестваме и двете. Сега след тази четка ще контурирам лицето си. Имайте в предвид, че тази палитра е доста пръшлива, което мен не ме притеснява. Пигментацията при контуриращия продукт не е толкова голяма, колкото при сенките, но понякога това може и да е добре, за да не стане мазало. Защото когато даден продукт е много пигментиран, може да не успеете да го прелеете добре, но да, харесва ми контуриращия продукт, не толкова колкото сенките, но ми харесва. Ще сложа още малко, за да засилим контура. Сега нека да проверим и хайлайтера с такава четка. Ветрил си взимам от хайлайтера и първо ще нанеса на носа. Добре, никак не е зле. Така изглежда, нека да видим тук. Искаше ми се да е една идея по-пигментиран. Добре, така е по-добре. Ами харесва ми и тази палитра, седи естествено на лицето, продуктите много добре се преляха, просто не мога да кажа на черното бяло. Сега преминаваме към червилата, като първо ще нанеса светлото. Така, взимаме го и да видим. В някое друго видео ще споделя дали е дълготрайно, колко време е издържало. Сега само... уха е доста добре, сега само ще проверим как ще седи. Не. Не. Този цвят изобщо не е моят цвят. Не. Нанесох и червилото и буквално стегна на устните ми. Да, доста е лепкаво. Не ми харесва, честно казано. Изобщо не ми харесва. Вижте как изглежда червилото. Иначе има приятен аромат, но ми се струва, че ще от тези матови червила, които прекалено много изсушават устните. И едва ли не след 30 минути ще почне да се рони. Не знам дали сте използвали такова матово червило. Не, червилото не ми харесва. Сега ще изтрия този цвят и ще нанесем червения цвят. Включвам се само да ви покажа нещо. Това със сигурност ще бъде едно доста издържливо червило. От 10 минути го търкам и не мога просто да го сваля от устните си. Това изобщо няма да е от комфортните матови червила, ще е от прекалено изсушаващите, които аз изобщо не харесвам. Горе-долу го свалих, но не. След огромна борба свалих червилото, сега нанасяме и червеното. Между другото нямам червен молив, така че сега ще видим как ще успея да го нанеса. Цветът е много красив. Но предполагам, че и то ще е прекалено изсушаващо. Чак не ми се иска да си го слагам, честно ви казвам. Добре, ето го и червения цвят. Отново е много изсушаващо, не ми харесват червилата със сигурност. Абстрахирайте се от това как съм го нанесла. Като цвят е много хубаво, но просто много изсушава устните. Палитрата няма грешка. Наистина ви я препоръчвам. Аз бих си поръчала още, даже ако искате мога да направя видео с новите ми палитри от Focallure. Със сигурност ще си поръчам още. Палитрата за лице също е много хубава, много естествена, много добре се прилива, но червилата просто са ужасни. Това са червилата, които просто ненавиждам. Иначе не ухаят химично, както много китайски продукти. Ухаят си много добре, имат приятен аромат, но просто са прекалено изсушаващи. Това беше и всичко за днешното видео. Надявам се да ви е харесало и да ви е било полезно. Харесайте го, оставете ми коментар и се абонирайте за канала ми. Ще се видим съвсем скоро. Чао!